Така, значи това е вътрешна презентация за нашата фирма, където правим всяка седмица някакъв вътрешен тренинг. Темата на днескашната тренировка, малко ще се бъркам с българо-английския. Все още мисля на английски, ще опитам да говоря на български, а презентацията е на английски, но ще кача слайдове, които също са на български. Някой, ако иска на български да ги чете, ще ги преведа. Темата е Associated Companies and Corporation Tax Implications. Както споменах преди началото на презентацията, Associated Companies е тема, която съществува отдавна в данъчното законодателство в Англия и в общи линии, мога да си спомня, мисля, че 2013 махнаха така наречения Small Corporation Tax Rate и Marginal Tax Relief. Ани направи презентация на тая тема преди няколко седмици, която съвсем набързо ще обобщя тук, за да ви кажа защо е важно дали една компания е асоциирана с други компании. Като, ако си спомняте от презентацията за Marginal Relief, това е от съответно 24-25 като данъци и от 23-24. Мисля, че го приеха от април 23 влезе отново Marginal Relief. Някой да му поправи, ако бъркам, ще проверя, после и ще поясня. Но в общи линии, ако печалбата на компанията е под 50 хиляди, Corporation Tax Rate остава 19%, така наречения Small Company Rate, между 50 и 250 хиляди, така наречения Marginal Relief, се случва така, че плащаш 26% на всеки паунд печалба между 50 и 250 хиляди. И над 250 хиляди плащаш 25%. Изглежда малко counterintuitive, дето му викат, но така работи системата. Калкулации са сложни, но в простички думи се случва това. До 50 хиляди 19%, от 50 до 250 умножаваш по 26%, над 250 сумата, цялата вече, не само тая, която е над 250, умножаваш по 25%. Нещо, за което е много важно да знаете дали една компания е асоциирана с други компании, е, че всички тези трешхолдове, тези прагове на 19, на 26, на 25% се разделят на броят асоциирани компании. Ако една компания е асоциирана с друга, т.е. две асоциирани компании, делим на 2. Т.е. плащаме 19% само до 25%. До 125 плащаме 26%, над 250 плащаме 25%. Ако имаме 4, делим на 4. И всъщност нещата се променят много бързо и много рязко. Друг фактор е, че ако в едната компания, да кажем, ако са две компании, едната може да е изкарала 20 хиляди, другата може да е изкарала 1000 печалба. Тя, която е в 20 хиляди, реално почти половината от печалбата влиза в 26%, а другата си плаща на 19%. Кумулативно печалбата им е 21 хиляди. И изглежда, че е доста под 50. Но понеже е разпределена между Associated Companies по такъв начин, всъщност едната ще плаща високия рейт. Не са дели този праг пропорционално на печалбата, а са дели въз основа на броя на компании. Дали честно или не, данъчни закони. Та трябва да сме доста внимателни дали нашите компании на клиентите ни са асоциирани с други. Не винаги това е очевидно. Ще навлезем в доста подробности как да мислиме по въпроса. И още от сега ви казвам, ако се чудите, по-добре да питате мене. Нали, имаме доста additional reading на края на тези слайдове, където може да прочетете още информация, но може да допитате до супервайзера, до мен, до ChronaRai, VIP тима, ако се наложи. Значи, друго, което исках да спомена тук е, че компании в чужбина също се асоциират с нашите компании в Англия.
Давам пример, имаме директор, който е 51% собственик на компания в Англия и примерно 51% собственик на компания в България. Тук две асоциирани компании. И трябва да делим този прак вече на две. В някои случаи може да не знаем, че той има компания в България. Обичайно с разговорите ни имаме идея, но ако имаме съмнение, трябва изрично да питаме, защото това, както виждате, има голямо значение. Имате ли въпроси до тук? Аз ще опитам за въпроси на всеки слайд, вместо чак накрая, просто защото да не забравяте за какво става дума. Някакви въпроси имате ли до тук? Не. Okay. Значи, дефиницията за associated, нали, тук съм дал референция директно към ChronaRai. Може да се натиснете в нея и да си стигнете директно до закона с много повече подробности. Това е презентация. Не съм включил всичката информация, защото има много случаи, някои, които са много частни и няма как да ги покрием в една кратка презентация. А и честно казвам, тези частни случаи рядко са приложими за нашите клиенти, където ще бъде обичайно нещо простичко от рода на мъж и жена, семейство, родители, деца, един и същ собственик на две компании, една компания собственик на друга компания. Нашите случаи са обичайно доста очевидни, когато са свързани, но има някои сега неща, дето могат да са малко по-заплетени. Като нали, дефиницията съвсем простичко на Associated Company е едната компания контролира другата или двете компании са под общ контрол. Да говорим първо за единия случай, едната компания контролира другата. Най-простия случай, едната компания притежава 51% от акциите на другата. В другия случай, Common Control, може двете да са собственици на друга компания, да са собственост на друга компания. Като тук може да се мине през няколко нива. Примерно една компания да е собственост на друга, на трета, нали, трябва реално да знаем структурата на групата, за да може да преценим дали са под Common Control. Като това е базов случай, където една компания притежава друга, честно казвам, доста е очевидно, когато са свързани компаниите, има малко съмнение. Значи контрола, после ще навлезем и в това, може да е в няколко форми. Като voting power е само едно от тях. Но може да има indirect control, по-късно ще навляза, където реално едната компания управлява другата, затова, защото имат общи директори, без да имат право на глас. Нали? Но реално хората, които управляват компанията, са директори и въпреки, че нямат собственост върху компанията, само за това, че са директори, зависи колко директора има компанията отново, нали? Но ако имат общ директор, това потенциално значи, че може да са асоциирани двете компании, въпреки че нито едната притежава другата, нито пък директор притежава едната или другата компания. Той реално управлявайки ги асоциира. Това е интересна точка, тук и съм споменал. Колко време са били асоциирани, дали има значение. Стига за малко да са били асоциирани в счетоводния период на нашата компания. Примерно, тя е притежавала 51% от акциите на друга компания за един ден в този период. Асоциирани за целия период. Тъпотия. Трябва да се внимава, нали, за това. Или пък са имали директор общ, който после си подава оставката, но късно остават асоциирани за целия период. Тук малко повече подробности, къде може да намерите за този случай. Правописни грешки. Ще го изговаряме този слайд. Това е доста полезен слайд, между другото, където съм нахвърлял директно quotes от закона. Няма заместител за закона. Сега аз тук може да ви приказвам каквото и да е, но най-полезно е да ви помогна как да го интерпретирате и някой път няма смисъл да ви го спестявам и да го смилам съвсем. Особено когато е написан простичко. Английските данъчни закони са горе-долу прозрачно написани и се опитват да ги пишат без да са натруфени. Някой път, ако се че данъчни закони в България, гати кошмара. Тук, примерно, съвсем простичък пример за meaning of control.
Значи тук говоря за Close Company Rules. Всъщност това е закона, а откъде са вдъхновили е друг въпрос. Нали? Close Companies е нещо, което всички трябва да сме поне до някаква степен запознати и реално отбелязваме за всяка от нашите компании дали е Close Company, когато попълваме данъчната декларация. Нали, поне 90% от компаниите ни сигурно са Close Companies. Това ще рече частен бизнес, който поне 51% от шеровите са на свързани лица. Значи в случая, в който е примерно един директор, един shareholder, очевидно Close Company и трябва да се казва, защото има специални правила за Close Companies, специални disclosures. Надявам се това се го спомните. Спомните къде се намираше този тик едно време в TaxFire, сега в Iris. И не забравяйте да го тиквате. Аз специално гледам за това нещо, като проверявам. Тук навлязох малко извън нашата тема, но до някаква степен не случайно контрол идва от там, защото в Close Company са много от правилата, които определят какво е Connected Person. А Connected Persons или свързани лица са силно свързани с идеята за контрол, Common Control. Окей, тук, meaning of control. Тук говорим за person who has common control over company A, B и ги прави associated. Реално може да или упражнява, или може да упражнява, или пък може да придобие контрол върху аферите на компанията. Значи ще ви дам тук пример сега. Когато exercise контрол, очевидно той вече е директор, който директно управлява компанията. Able to exercise ще рече, че примерно процента му shares и shareholder agreement му дава право той да назначи свой директор или себе си като директор. Okay? Entitled to acquire or indirectly control overseas affairs. Това е малко повече така nitty-gritty. Ще рече, примерно този човек може да има опции да изкупи X% от компанията, което ще го направи controlling member, 51%. Okay? Може да не е exercise на тази опция, все още да няма контрол, но всъщност може да го придобие и това вече го прави асоцииран, въпреки че има само опции. Indirect control, това също е доста... Има много примери в законодателството и затова, ако се чуете дали има indirect control, пак с мене по-скоро трябва да говорим. Indirect control значи може да имаш влияние върху другата фирма, защото менеджерите, примерно, или директорите по някаква причина може да им повлияеш да вземат решението, което ти искаш. Значи ти си единствения supplier на тая фирма, имаш реално association, защото има business dependence. Единствения supplier и ако успеш да ги съплайваш, тая фирма фалира. Значи няма ти common control, не сте близки с породнинска връзка или нещо от този род, но ти реално имаш такъв бизнес контрол на другата фирма, че до голяма степен може да ги накараш да правят, което ти искаш. Но това не е дали може или не, това е factual, реално. Всъщност не е достатъчно да можеш, ами вече и да се случва. Когато indirect influence става доста... дори аз бих се допитал, примерно, до Kroner Team, ако имаме indirect control, защото е трудно да се реши със сигурност. Аз специално не сещам клиенти, ние, които имаме с indirect control, така че това не е нещо, което много ще задълбавам повече. Тук има съвсем конкретни примери, затова съм ги отсветил в жълто. Аз мисля, че ги споменах повечето, но разбира се, говорим за 51% от капитала. И да една скоба тук. Да. Относно Close Companies. Да. Новия софтуер Iris има една нова и много полезна опция Relationship. Ето, ако правим примерно
нали, в дашборда на клиента го има този таб Relationship, където можем да си прибавим към компанията директора като свързано лице. Един вид, когато, нали, създаваме клиент, неговият директор, нали, отделно си го въвеждаме като клиент, защото му попълваме данъчна декларация и можем да направим връзка с компанията и така няма да ги пропускаме и няма да ги, нали, ще са свързани, когато отидем в единия клиент, който е компанията, в този tab Relationship можем да си видим директора и така няма да пропускаме това, че са свързани. Това сигурно звучи полезно. Ако има такава опция в Iris... Да, това е в Iris. TaxFiler нямаше такава опция, защото си създавахме отделно компания, отделно директор. А тук директно можем да видим кой е директора на компанията, когато ги свържем. Защото те така или иначе, нали, са си създадени в базата, но чрез тази опция ние вече ги виждаме вързани като нещо общо. Да. Мисля, че още по-интересно би било, ако, да кажем, имаме директор, който има 4 компании, където го обслужваме, и като ги свържиме тези неща, то автоматично ти покаже, че има 4 associated companies. Не знам дали ще направите нещо. Ако някой се сеща, примерно сещам се за един клиент, Жан, в момента ти го правиш, няма споменавам имена, може да ги навържиш нещата и да видиш дали съвсем самия софтуер ще ти каже, че има associated companies. За сега съветвам да не разчитате на тая опция, докато тя никога няма да е foolproof, разбира се. Защото софтуера, той не знае цялата иерархия на свързани лица и свързаните лица може да не са наши клиенти. Така че не може да разчитаме само на нея, но ако има, ще пък и да не я използваме. Секцията в жълто няма да ви я чета, в общи линии ви разказах. Секунда само. Тук има някои по-скоро случаи, когато не са асоциирани компаниите. Тук говорим за когато една компания е loan creditor на друга компания и в някои случаи този заем може да е обезпечен и с акции, т.е. споменахме случая с опциите по-горе, където това може да направи associated company, обаче ако имаш заем и то е обезпечен потенциално с voting rights, но все още ги нямаш, това не те прави associated company. Има още много случаи, когато в законодателството тук горе няма да ви казвам пак, които специфично казват, че не са. Мисля, че ни афектират повечето ни клиенти и няма да навлизам в тях. Това е интересно тук и така. If two or more persons together satisfy any of the conditions in 2 and 3, they are treated as having control over C company. Тук ще рече, че ако двама директора реално са 51% или двама shareholders са 51% от voting rights или от shareholding и от управлението на компанията и същите тези хора са на друга компания 51%, автоматично тези две компании са асоциирани. Въпреки, че тези хора нямат връзка потенциално семейна или нали, те самите не са connected parties on their own. Ако беше само един от директорите, гледаш по него индивидуално, пак не са асоциирани компаниите, защото той няма индивидуално контрол. Но двамата и на двете компании реално ги се гледат вече като един човек и това асоциира компаниите. Това е различно от connected persons. Okay? Но е напълно възможен случай. Нали, много често двама човека са в един бизнес заедно като партнерс, върви им работа и отварят друг бизнес. И това ги асоциира. Асоциира компаниите. Okay? Дали имаме ни такива клиенти? Да, потенциално имаме. Пак няма да казвам имена. Да, всъщност такива презентации, които са отворени, трябва да сме внимателни с примерите. Секунда само. Да, тук навлизам в това нещо Connected Persons.
Значи Connected Persons е може би начина, по който ние най-често ще намерим и асоциирани компании пред нашите клиенти. Освен очевидния начин, където един и същ човек буквално контролира 2-3 повече компании. Имаме такива примери. Лесно се идентифицират, просто не забравяйте, че трябва да ги случите и по-късно в Practical Implications ще говорим как от сега да мислиме за тези неща и дали потенциално може да вземем някакви мерки, за да им помогнем. Okay. Значи тук Connected Persons UK Tax Law, очевидните неща са, разбира се, Family Relationships, като тук в общи линии не до трета коляна, но до какво се води това, първо или второ, аз не знам с коляната как е, но говорим за деца, за партньора и съответно мъжа или жената ти, това си има брачният партньор, има си име, да. Значи родители, деца, братя, сестри, grandparents and grandchildren. Това какво е май? Чак май баш трето коляно. Не знам. И дори in-laws. Той ще рече на партньорите на децата на съответния човек, братя, сестри, доста екстенсив, тук е така. Така че ако има някои роднини собственици на бизнеси, доста често те ще са асоциирани. Business Connections, това е вече не е толкова очевидно, значи Partnerships. Ако двама човека са в партньорство, нали, partnership е определена legal form in UK, нали, LLP или Unincorporated Partnership. Това автоматично ги прави Connected Persons. Нали, ако сте shareholder в компания, това не го прави Connected Persons. Но за partnership е друго. Да, очевидно, нали, човек, който контролира една компания, е свързан с нея. Сега това не е нещо ново. Имаме Related Party Disclosures. Те не са тема на тази презентация, но ще ги спомена накрая просто за completeness, някой ако не се сеща. Това специално е за Trust and Trusts. Нямаме много Trusts. Мисля, че имаме един-два само. И честно казано няма да ви казвам много неща тук, освен че реално Trustee е connected с The Settler и Beneficiary е connected и с The Trustees and The Settler. Settler е човека, който вкарва парите в траста. The Trustees са хората, които управляват фондовете вътре, а пък The Beneficiary е човека или легалното лице, което бенефитва, което взема ползите от траста. Okay. Това е в общини последното нещо, което исках да ви кажа някои неща, които от сега може да направим и за какво да внимаваме. Implications, examples. Значи пак ви споменах за общия контрол. Може би направо минавам към тази част за Practical Implications. Още от сега помислете дали имате клиенти, където имат Associated Companies. И дали тези companies не са ги отворили след време и после ги изоставили, стоят къде dormant, къде търгуват и реално увеличават данъчното бреме на клиента без никаква полза. Защото имаме и такива клиенти, сещам се за няколко. Трябва да предприемем бързи мерки да затворим тези компании. Няма смисъл те да стоят в някакъв етап, в който никой не ги ползва и реално ще увеличат данъчното бреме примерно от 19 на 26% за клиента. Тук е нещо, което мога да направим някаква разлика за тях от сега, така че се замислете за това. Има случаи, където клиента по съвсем валидни бизнес причини оперира няколко бизнеса в една или в друга сфера, или пък братя, сестри, това. За тях нещо, което трябва да направим, ако вече не сме го направили, значи този закон вече го има от година и нещо и реално не само, че сме го изговорили с клиентите, ами често е минал един цял цикъл данъчен
така че сме ги изговорили тези неща, но все пак, ако идентифицирате някой човек и най-малкото знаете, че ги имате Associated Companies, може да ги изговориме, че това е ситуацията реално с тях. Да, това тук го споменавам и пак напомням да не забравяйте да включвате компаниите, които са в чужбина. Това е тази част, която е най-непрозрачна и най-трябва да внимаваме. Тук съм ударил с дебело как да включиме това нещо в нашия tax software IDIS. Значи, по моите спомени от TaxFlower, предполагам, тук е същото, си има конкретна кутийка, в която слагаш броя асоциирани компании. Искате ли да го отворим и да проверим къде точно се намира? Може би не е лошо. Да. Ще ми отнеме малко време да се логнем. Но е хубаво да го минем. Там има бележка, която съвсем конкретно казва, че не се включва самата компания. Нали? Тоест, ако са две асоциирани компании, ти слагаш, нали, ако са една компания асоциирана с друга, т.е. общо са две в тяния група, но кажем да го наричам група, слагаш едно в софтуера. Това да не се объркате, сложите две, ще раздели на три това. Това ще го проверим. Секунда. Plans. Да. Това в Company Information Page. Number of Associated Companies. Пита за конкретна данъчна година. Като тук пише when entering the number of associated companies do not include this company. Okay? Значи това е разделено по financial year не на компанията, а на държавата. Тоест от 1 април до 31 март всяка година. И тук нали, може да има промени. Но както споменах, ако е била за част от акаунтинг периода ни, реално говориш за целия. Окей, това беше с софтуера. Някой има ли въпроси по софтуера? Не. Okay. Тук споменавам набързо за Disclosure Requirements. В принцип за Related Parties има определени Disclosure Requirements. В FRS 105, който е стандарта, който използваме за microentities, голяма част от нашите клиенти са такива, реално имаме много малко Disclosure Requirements и засягат главно директорите, като баланса с директора, заеми и други транзакции, свързани с директора. Обикновено включваме някаква бележка, най-често, когато има заем към директора, бил той отписан заем, или пък ако има някакви застраховки или гаранции, свързани с директора. Това са в общи линии Disclosure Requirements. В FRS 105 практически няма никаква промяна там, нищо ново и нищо особено за Disclosures. FRS 102, 1A Small Companies, там става по-интересно, но имаме малко такива клиенти, пак тук няма да засягам. Колегите, които правят такива акаунтс, обикновено има отделна бележка в нашите акаунтс, които разкрива транзакции с свързани лица, включително и с Associated Companies. Още не е това. Значи Further Reading and Help, това пак е за наше вътрешно ползване. ChronaRай, богата библиотека и много информация. Тук говоря за библиотеката, разбира се, може да директно въпрос да отворим към тях.
Evernote съм сложил бележка с доста информация, малко съм грубо нахвърлял, но реално има всичко, за да вземете решение. If in doubt, ask your supervisor. Супер. Това от мене, хора. Имате ли въпроси по Associated Companies? Значи, ако искате, напитайте въпроси в момента, които не са свързани с клиенти. Ако е свързано с конкретен клиент, спирам записването, за да мога да му питате нещо за конкретни клиенти. Окей, значи... Аз имам за конкретни клиенти въпрос. И с конкретни клиенти. Някой има ли някой общ въпрос, който е полезен на други хора? Какви са рисковете, ако не обявим това, че една компания, ако не знаем, примерно, че компанията има свързана компания в България? Рисковете са, че има underpayment of tax потенциално и ако някой не отвори данъчна декларация и че може си направи разследване, ще искат да ни приберат данъка. Най-вероятно няма да го вземат като злонамерено криене на данъци, като се има преди, че все още на 2 години законодателството и просто ще си отнесеме екстра данък плюс лихва и най-вероятно ще ни опростят наказателната глоба. Нали, това, както знаете сега, възможно е да не стигне до нас тази информация. Знаем си клиентите. От друга страна, дай Боже, те са предприемчиви хора, нищо чудно и в България да движат бизнес, пък да ни намират за нужно да ни споделят. Също в някои случаи се случва, някой се прибере в България, още работи английската компания, отвори си българска. В общи линии зависи от нас да сме в час, какво правят клиентите и все пак да не го споменаваме това нещо, нали, когато попълваме данъчната декларация, когато преди да я подадеме, може това да е част от информацията, която събираме от клиента. Добре, и още едно такова питане имам. Ако примерно разбереме в последствие, приключили сме 1 или 2 периода и разбереме, че той има бизнес в България или в Германия някъде, можем да подадем аменмент отчет. Да, може да подадем аменмент. Разбира се, не може на наши глави. Всеки аменмент трябва да е одобрен от директора на компанията. Да. Окей. Добре, някой друг въпроси? Значи, спирам рекординга. Надявам се, че е бил полезен.